И какво става, хора? Аз съм Теодор и сме в Енерграда. Само за нещо. Така. Това е моят първи епизод в този канал. И искам да кажа, че ще снимам редовно. В Енерград само ще снимам. Може и мини игри да снимам някога, защото я ми приемам акаунт. Като за първи епизод да има някаква томбола. Дали така? И втори епизод, че е вече много там PvP с фекшена. Това сме ние в фекшена. Малко хора сме. И ето е томболата. Ще има 3 победителя. Първият печели е този сет. Китен ревът плюс. Първия ред. Втория печели втория ред. И третия ред. Плюс всеки победител ще вземе по 2 вида от тези. По 2 от тия 3 вида полшени. Плюс първия ще вземе това. Втория това. И третия това. За да се запишете, пишете запис, така, знаете, сте едно аз, нищо не става, така, само че с вашия ник, май ми лагна, не лагна, да, това беше от мен, записвайте се, трябва да се абонирате, да харесате клипа и да кажем на 50 абонат 60 или 40, не знам. Ще го реша. Айде, чао.